Здравейте на всички. Темата, днешната тема, която ще разглеждаме, е резолюциите на Джонатан Едвардс. Преди няколко събирания пастор Станислав Алексиев разглеждаше живота на Джонатан Едвардс. Днес ще размишляваме върху неговите резолюции. Това, което е интересно, че когато Джонатан Едвардс повярва, него го докосват стиховете от 1 Тимотей, 1 глава, 17 стих, а на вечния цар да бъде слава веки веков. И тогава той е много докоснат от Божията святост и от Божието величие, и тези първи впечатления остават следи в неговото сърце. Резолюциите представляват решения, които Джонатан Едвардс взима още в началото на своето повярване. Това става някъде в рамките на около година и половина. Приблизително те са общо 70 на брой. Няма да четем всичките, защото са много. Това, което той казва още преди да напише резолюциите, казва следното: осъзнавайки, че не мога да направя нищо без Божията помощ, аз смирено моля Господа, за да ми прати благодат да спазя тези резолюции в тази мярка, в която се съгласува с Неговата воля заради Христа. И добавя: да не забравям да препрочитам тези резолюции ежеседмично. Ще започнем с резолюциите, които са на брой 70, са написани без да има някакъв конкретна последователност и ред. Единствено първите 4 от тях поставят фундамент на неговия живот, вяра и убеждение. Затова тях ще ги прочетеме изцяло. Всяка от резолюциите започва с думата решено, което подчертава неговата твърда решимост да изпълни тези резолюции в своя живот. Първата започва така: решено да правя всичко, което максимално ще послужи за Божия слава, а също и за моя полза, благо и удовлетворение във всички те дни на моя живот, във всичките времена, сега и след безброй векове. Да изпълнявам своя дълг и да правя това, което максимално ще послужи за благото на човечеството като цяло. С колкото и много и непреодолими трудности да се срещна. Още от първата резолюция личи една от основните цели в неговия живот, която е Божията слава. Втората е като допълнение към първата, в която се казва решено: постоянно да търся нови пътища към това, за да достигна горе посоченото. Трета резолюция: решено, спъвайки се или отстъпвайки в нещо от тези резолюции, да се разкайвам във всичките пропуски, които ми се отдаде да си припомня веднага, след като помисля за това. Четвърта резолюция: решено, никога да не правя нищо в душа или тяло, малко или голямо, освен това, което води към Божията слава. Тези 4 резолюции личи, че са последствия от прочитаните трудове на пуритани, на реформатори и също така на Уестминстърската изповед на вярата и нейния катехизис. Още повече са последствия от нейната първа точка в катехизиса, която казва, че
предназначението на истинското предназначение на човека е да живее за Божия прослава и да се радва винаги в неговото присъствие. Петата резолюция се казва решено да не губя нито един момент от живота си, но да извлека от всеки миг максимално възможната полза. В седмата резолюция решено нищо да не правя, да не правя нищо, от което да се страхувам да направя в последния час на своя живот. Чета няколко други резолюции, които са свързани с неговите размисли върху относно вечността и последния час на неговия живот. Девета резолюция се казва решено винаги много да размишлявам за своята смърт и съпътстващите с нея обстоятелства. Подобна на нея е 19-та, в която казва решено нищо да не правя от това, което да се страхувам в последния час пред звука на последната тръба. 43-та резолюция. Решено никога до самата моя смърт да не постъпвам така, като че ли принадлежа само на себе си, понеже всецяло и напълно принадлежа на Бога, съгласно с това, което трябва да се състои в съботата, т.е. най-вероятно в Господния ден. 50-та резолюция. Решено да постъпвам така, както това ще изглежда най-подобаващо и благоразумно в светлината на бъдещия живот. 51-та. Решено във всяко отношение да постъпвам така, както бих искал да постъпя, съжалявайки за миналото, ако бих бил осъден на вечен съд, във вечния съд. 52-та. Решено. Аз често съм слушал разсъждения на възрастни хора за това так, как те са искали да преживеят своя живот, ако имаха втори шанс. Нека моят живот да бъде такъв, какъвто бих поискал да видя, когато дойда на възраст. Както казах, едно от нещата, които е главен мотив на Джонатан Едвардс да напише тези резолюции, това е Божията слава. И това е нещо, което още в началото на живота запленява неговото сърце. И както се казва, той е бил привързан и всецяло погълнат от тази слава. И това, което си разсъждавах тези дни, понеже препрочитам една биография на Джон Кершоу, това, което много ме впечатли, в тази биография той описва как, проповядвайки в определени градове и пребивавайки в дома на вярващи, нещо, което го е правил щастливо и това, което е изпълвало времето му, е било когато с вярващи хора той е говорил и са споделили за Божията слава, за Божията милост, и това е било най-сладката част от неговото общуване и пребиваване. И това ме кара да се замислям да си задам въпроса, дали ние, когато излизаме след богослужение, дали най-сладкото и най-приятното нещо, което може да имаме помежду си, да споделяме части от Словото и да споделиме това, което Бог ни е говорил в сърцето, и да говорим за Неговата слава и Неговото величие, за Неговия суверенитет и любов към нас.
Другият мотив на тази втора група резолюции, които прочетох, това за написването на тези резолюции и всъщност мотив в неговия живот, това е било перспективата на вечността. В всички тия резолюции той пише за това, че размишлява как той живее и дали е готов за последния час. И това, което е било е характерно за пуританите, че даже ако взема на Ричард Бакстър книгата «Вечния покой на светиите», която той изцяло пише за тези неща, които ни очакват на небето и размишлявайки се за тях, той получава толкова голяма радост, която иска да сподели с своите читатели. И някой би могъл да каже: да, ние сме спасени, Бог ни е простил, но това, което е било характерно за пуританите, че понеже те са знали, че са избрани и спасени и към тях Бог е проявил милост, те са се бояли да не огорчат своя господар и са искали така да живеят живота си, че в святост да бъдат сол и светлина сред хората, които живеят. И те са се бояли да не би, както казва Павел, в ония ден да се намерят голи, без да са облечени в светлостта, която Исус Христос и Святия Дух изграждат в тях. И много интересен е, той е често срещан така цитат, и всъщност, който е казвал Джонатан Едвардс, той казва: Господи, моля те, запечатай вечността на моите очи. И това е било много много важно в неговия живот. Друго, което е било характерно за пуританите и в част от резолюциите е изразено, това е, че в своя живот те са проверявали състоянието на своята душа и на духа си, дали са както трябва, дали както трябва да стоят пред Бога и дали не са извършили грехове, които не са поискали прошка. И ще прочета резолюциите, които показват това нещо. 18-та резолюция се казва: решено да живея така максимално, това, което живея, да максимално да съответства на моите религиозни идеали, ясно осъзнавайки евангелската истина и да размишлявам за идващия свят. Решено, ако извършен някаква недобра постъпка, да намирам нейната първа причина, след което да се старая не само да не върши самата постъпка, но със всички сили да се молитвано да се боря с първопричината. 25-та резолюция. Решено постоянно да проверявам какво ме заставлява, макар и в малка степен, да се съмнявам в Божията любов и да насоча всички мои сили против това зло. 26-та резолюция. Решено да се избавя от всичко, което ме лишава от увереност. 30-та резолюция. Решено да се старая всяка седмица да преуспявам в религията и добродетелите повече, отколкото в предишната седмица. 37-та резолюция. Решено всяка нощ пред
преди лягане да проверявам в какво съм бил небрежен, какви грехове съм извършил и в какво съм не съм направил съответно моите принципи. Това да правя в края на всяка седмица, всеки месец и всяка година. Четирси първа резолюция. Решено да питам себе си в края на всеки ден, всяка седмица, всеки месец и година, мога ли в нещо да постъпя по-добре. 42-я резолюция. Често да обновявам своето посвещение на Бога, което първо съм направил при кръщението, после съм обновил в момента на встъпване в църквата, а също така и днес. Решено. След всички изпитания, след всяко изпитание, да си задам въпроса, в кое съм станал по-добре и какво добро те са ми донесли, което мога да получа чрез тях. Една от резолюциите е изключително, така да се каже, зашеметяваща с своята категорично. Тя гласи следното. Ако на цялата земя, във всяко поколение, има само един християнин, който в отношение съответстващо на него, на това наименование, в който християнството изцяло сияе, подобно на светилник, и който би бил образец на съвършенство и добродетели, от която и страна да го погледнем, ако би бил само един такъв човек в моето поколение, това, Господи, искам да съм аз. Много хора би казали, че това негово изказване е твърде изпълнено с гордост, но всъщност от това решение се вижда неговото желание да живее свят живот и да бъде изцяло даден на Бога. И това нещо също е свързано с една друга резолюция, за която говори, че той решава да не живее за себе си, но само за Божията слава. Или по-точно казано, никога до самата моя смърт да не постъпвам така, като че ли аз принадлежа само на себе си, понеже всецяло и напълно принадлежа на Бога. Четейки тия резолюции си зададох един въпрос. Каква е причината един човек, един християнин да напише такива резолюции? И дали не са изключително строги? Дали е възможно един вярващ човек да следва тия резолюции през целия си живот така твърдо и неотклонно, както го е правил Джонатан Едвардс? И това, което си размишляваме, отговора, който си давах на този въпрос, е, че всъщност човек, за да направи това нещо, трябва на първо място, както, нали, казах в началото, това е човек да осъзнае и да вижда Божията слава и Божието величие. И това, което липсва днес в църквата и в посланието, което повечето църкви се отправя, и това, което са на практика се размишлява политаните върху всички атрибути на Бога. И това е карало и водило вярващите хора да се прекланят пред Бога и да смиряват своето сърце. И виждайки величието на Бога и това, към което Той
всъщност ни отправя погледа, това е вечността и този живот, който дойма за нас. И единствено човек, който е завладян от вечността, може да си постави такива решения, да вземе такива решения и всеки ден да прави всичко възможно, както се казва в първите някакви резолюции, да не се отклонява от тях и даже да се отклони, да се върне обратно към тия решения, които е взел. И това, което като пример имаме за човек, който следва своята цел и без да се интересува от нищо друго, е нашия Господ Исус Христос, който през целия си съзнателен живот тук на земята имаше за цел последните часове, когато отиде на кръста. И през цялото време той говореше на учениците, че още не е дошъл неговия час или че вече към края Гецеманската градина, той каза, дошъл е моят час. На друго място, когато разговаря с учениците, той каза, аз имам кръщение, което трябва да се кръста и съм отеснен, докато това нещо се изпълни. На практика, гледайки всички тези резолюции, виждаме как Джонатан Едвардс наистина следва всички тях в своя живот и към края на живота си последните години той е, така се каже, снет от поста си на пастир в църквата и отива на друго място, където предимно той говори на индианци. Където обаче пък пише някои от големите си книги в този период. Това, което е към края на живота си, поканват го да стане президент на Принстънския университет. И заемайки този пост, той започва да пише история на делото на изкуплението. Това е труд, който е подобен на наставлението на Калвин. Но месец след като става президент на Принстънския университет, той заболява от, не съм много сигурен в превода, ако не се лъжа, от шарк и решава да даде, така се каже, като пример да вземе ваксина против нея. Но точно поради тази ваксина, за съжаление, тя води до неговата смърт. При смъртта си присъства при него само дъщеря му. В този момент жена му не е с него и ще цитирам това, което той казва. Дъщеря му се казва Люси. Той казва, скъпи Люси, на мен се струва, че Божията воля е такава, че скоро трябва да ви напусна. Затова предай на моята любов, на моята скъпа жена и кажи, че този необичайен съюз, който така дълго съществува между нас, е от такъв характер, че той, че за него се убеждавам, че той е духовен и следователно ще продължи вечно. Надявам се тя да бъде редом с мен във Великия съд и радостно да се подчини на Божията воля. И доколкото моите деца сега се налагат да останат без отец, без баща, аз се надявам, че това ще ви подбуди всички вас да търсите отец, който никога няма да ви напусне.
Узнавайки за смъртта на Джонатан, Сара всъщност тя се намира в Стокбридж през това време. В момента, в който опакова багажа, тя написва на своята дъщеря Естир следното. Какво мога да кажа? Святия и благ Бог ни покри с тъмен облак. Ние може само да целунем неговия жезъл и да положим ръка на нашите уста. Господ направи това. Той ме застави да ценя неговата благост, която ние сме вкусвали така дълго. Но моя Бог е жив и Той е в моето сърце. О, какво наследство моя мъж и твоя баща ни остави. Ние всичко сме отдани на Бога и моята любов също. Ваша любяща майка Сара Едвардс. След като тя тръгва от Стокбридж към със семейството си, скоро след това тя умира сама. А след това и Люси, след броени месеци. И така, ако сега отидете на... Това са вече думи на Стивън Лоусън. Той казва, ако сега отидете на принцеските гробища и го видите, ще видите една до друга гробовете на Джонатан и на Сара Едвардс. Те така живяха, набелязвайки своя път до края. И решавайки да използват своето време, което е било дадено, за да може всеки момент и всеки ден в търсене на Божията слава. Това е, което исках да подготвя. Сега може да се, искам да се помолиме. Господи, благодаря ти за това време, което ни подаряваш. Благодаря ти за този пример, който ни даваш в Джонатан Едвардс. Моля те, дай ни да търсиме теб и твоето лице, да търсиме и да размишляваме за твоята слава. Моля те да гледаме на вечността и да съобразяваме целия си живот с нея. Да не позволяваме земните неща и удоволствия да ни отвличат от тази цел. В името на Исус ти благодаря. Амин. Амин. Ако има някакви въпроси, аз искам да направя едно уточнение, когато поред информаторите, поританите говорят за религия, имат предвид вяра, изнятата вяра. Да, да, да. Защото тогава този проблем, който днес имаме, явно не е съществувал и затова. Да. Днес отънъка е негатива на думата религия. Да, точно така. Затова имаме институциите на християнската религия. Да. И сега тук виждаме също, че Джонатан Едвардс говори за религия, имайки да преди християнската вяра. Да, да. И всъщност даже може би това е начин на живот, който е основан на доктрините на истината от Словото. Да. Те просто войсъчните артисти от миналото обърнаха термина положителен, какъвто е термин религаре, към отрицателен. Използвайки го с обратно съдържание, че това е суета, митология и прочее. Да, то си значи вяра и изповед. Това, което е интересно, Джонатан Едвардс толкова е ценял времето, което има и му е дадено от Бога, че той даже, аз ми ще го спомена, даже подбирал храната, която се е хранил, за да може тя по-бързо се усвои и да не му отнема много време и много от енергията. Ако някъде записа
Да. Еми, това може да се види. И една от резолюциите е това да внимава това, което е, се е хранило. Тоест, дали е бил умерен в храната и в питието. В напитките, които приема. И аз си спомням, че след като разглеждахме живота на Джордж Уитфилд, аз намерих неговите също неща, върху които той е размишлявал преди да си легне всеки ден, един ден. Те са някъде десетина точки, в които той размишлява дали този ден не е съгрешил, дали е бил вдъхновен от Бога, дали се е молил, дали е чел Божието Слово. И това, което липсва наистина, това, което го казах, е самопроверката, която са имали тогава за себе си. И има едно такова клише, нали, на гледане себе си, на гледане Христос, което на пръв поглед изглежда много добро, но всъщност пуританите изключително са гледане себе си, за да видят дали те не са тръгнали по лош път или са огорчили Бога, за да могат да бърза да се покаят. Или пък дали не са се подали на определени изкушения. Самия Джон Уейн, една от книгите му се казва борба с... тя е свързана с борбата с изкушенията. Постоянно човек да бди и да внимава. Та така се казва. Изкушението. Да. И за хората, които не са запознати с живота на пуританите, тези резолюции най-вероятно звучат като доста горделиви претенции. Но ако наистина познаваме тяхния живот, няма как да не отчетем, че това е отклик на тяхното добре познаване на Словото и посвещение на Божието Слово и на Христос, което рефлектира до вземането на тези решения, тяхния живот да бъде все повече и повече съобразен с Божието Слово. И когато ти чете тези резолюции, аз си така припомнях времето, когато бях дете и в нашите църкви, колко много беше засегнато това да проверяваме себе си в края на всяка една година и да посвещаваме себе си за новата година. Да. Нещо, което според мен се позагуби тук след промените, но тогава беше много засегнато. Обаче в светлината на всички тези резолюции на Джонатан Едвардс, аз се питам къде са другите решения за това всеки дневно, ако щеш, или всяка седмица, всеки месец да проверяваме себе си. Да, той това казва в началото на... Това е нещо, като че ли го пропускахме по времето на комунизма или по-скоро нашите родители и ние, разбира се, така бяхме наставени, като че ли се гледаме за края на годината и вече там да се направи тази резолюция, да проверим себе си, как е минала годината, да дадем отчет пред Бога и така нататък. И проповедите бяха насочени именно тази посок. Другото, което ми прави на мен впечатление, че това, което обикновено ние християните правиме като констатации и решения вече в третата възраст, над 60, той го е правил още в дните на своята младост, което за мен не звучи много така много мъдро и това говори за неговото духовно състояние, колко зрял християнин бил още в дните на своята младост. И колко незрели сме били ние на тази възраст. Да, точно за една от... Просто забравих, понеже са много резолюциите, това са 70 резолюции, аз забравих къде се изгуби. Имаше една резолюция, за която Стивън Лоусън коментира, той казва тази резолюция
Малко от хората над 60 или 70 години биха го направили, а той го прави на 18-19 години. Да, да. Това е просто забележително. Не случайно той е наречен най-великия, да се каже, богослов на Северна Америка. Не случайно. Философ, богослов, писател, проповедник и пастир и казва най-великата проповед, една от най-великите проповеди. Грешницата в ръцете на ние разгрежен Бог и всичко това съчетано в един човек. Но много важно неща, нали, това преди тези резолюции, мисля, че терминът беше амбоа, няколко абзаца, които той каза, в които каза, че осъзнава, че нищо не може да направи без Божията помощ. Показва неговото смирение и това, което добавя, казва да не забравям да препрочитам тези резолюции ежеседмично. Аз така си мислех, нали, как един месец преди днеска да излезе да говоря, как си подготвя много материали и преди няколко дена започна да чети резолюциите и аз си казах, човек само прочитайки резолюциите без даже друга информация, може така да бъде погълнат от духа, на който се вижда на Джонатан Едвардс, от неговата настройка в тези резолюции, че само за това може на база на това, на този дух, който се вижда, да говори, да споделя. И във връзка с това, на което съм казал и преди време, нали, че така се каже, пуританите или истински посветените на Бога хора, християни, нали, те виждат една духовна реалност, която всъщност ръководи и насочва живота им и карат наистина да гледат към вечността. Но Стивън Лосън казва, че три са нещата, които са причина за това да може да се фокусираме и вечността да бъде, така да се каже, наша перспектива. Едното е бързината на този живот, колко бързо преминава. Второто нещо е неизбежността на смъртта, освен ако Исус не дойде преди това. И третото нещо е вечността, която също тя е абсолютно реална. И в тези три направления са, които дават, така да се каже, огъня, нали, подклажат огъня, който ни кара да гледаме на вечността. И си размишлявах това как човек е, един вярващ човек е склонен да в негото огън да от време на време да изгасва, да става хладък в желанието да следва Бога. И това е и което ние с тия събиране, но не само с тия събиране, помежду нас и когато се виждаме един друг да се потикваме и да се насърчаваме към тия неща. Аз пак ще повторя това, което казах за биографията на Джон Кершоу, как наистина най-хубавото и най-приятното нещо за него това е било, не е както ние си говорим много често след църква за какво е станало, ежедневни проблеми и неща. Просто те се наслаждавали един друг да си говорят за Божията слава и Божия суверенитет, неговата милост. И толкова са били таки пленени от личността на Бога и от неговото слово, че те не са имали други неща даже, за които да толкова да си говорят. Това е било най-важното за тях. И, нали, не случайно казва, не представите да се събирате и един на друг да се насърчаваме, колкото повече виждаме, че деня идва и наближава. И тая перспектива, нали, за която говорим, за ония ден и за вечността. И това е нещо, което, нали, имаше един стих, че който има тази надежда, той я очиства себе си, както Господ е чист. Тоест, когато гледаме на надеждата, че един ден тия тела ще бъде изкупени и размишляваме върху това, че
Този живот тук е мигтон кола, а това, което не очаква вечността, не си заслужава да строиме, както се казва, време ли да строиме своите си с дъски обколани къщи или да, докато Божия дом остава пуст. Благодаря. Благодаря.